Така, добре дошли, уважаеми зрители, в нашата предавна част по практика, днес в новият ни епизод. Така. Сега не знам колко се виждам, надявам се да съм добре. Така, уважаеми зрители, то при мен не пише колко време вече се записва, но ще гледам да не е много в нашия епизод днес. Аз предполагам, че това е епизод 16 и сега ще проверя. Така, уважаеми зрители, това е епизод 17, сезон 1 в част за по практика. 17, така че днес на 10 декември, както знаете, в 18 часа би трябва вече музиката да сте чули, която е, нали, от това в 16 часа мисла. Днес в нашето предаване ще ви представя всичко до сега, което съм го правил, нали, така в проекти, които са, нали, така направени от такива неща, нали, от така, от туалетни хартии, така че останете до края на предаването в част по практика, че да разберете още нещо. Само да видя четвъртък днеска, имаме ли още едно предаване за днес или то е само едно. Така, значи да ви се извиня за част по политика, част по медитация и релакс. Имахме технически проблеми, заради това не успях по някакъв начин да се съчетая с това и да ги записвам предаванията. Така че така, уважаеми зрители, би трябвало и така да се пусна от двете страни, мисля, че от сам трябва също да. А така, как се вижда, я чакате малко време, извинете. Мисля, че е добре. Така. И така, уважаеми зрители, нека да се прехвърляме към предаването, тъй като вече е време. Така. Уважаеми зрители, ето в този проект, както ви показах първият път, чакайте малко да смъкна това, ще пренеса и камерата надолу, т.е. това надолу, и чакайте, това май е максималното. Аз опитвам да оправя камерата по всякакъв начин, че да не се бъгва и така, но ето виждате, уважаеми зрители, тук ще изключа този прожектор, наявно е този ще ми бъде прожекторът, защото има още ток, този ще го изключа, но този е много слаб, пък не знам, колкото ме виждате, уважаеми зрители, защото аз по принцип нямам достатъчно средства, как да ви кажа, имам батерии тук, просто не ми се дават още допълнително пари, че да купувам нови батерии за тези прожектори. Както ги виждате, те са от Jumbo и са много ефтини, като такова. Хубаво ми вършат работа, що ме виждате в предаванията. И стават хубаво за сгъване, така и може да си ги прибирате. Ето виждате. Но този прожектор, сега няма да правя анбоксинг. Ето така ще го ползвам, но сега другия. Така, той ще ми е резервен тук отзад. Така, уважаеми зрители, да продължим. Така, в епизода 17 сезон 1 днес, в предаването в 18 часа, виждате, че това тук съм го направил така, нали, с прещръквател, с телбот. Е, така ще ви оставя малко време да го погледнете. Аз днеска ще побързам с предаването, тъй като трябва да правя програмата на TV World Gameplay. Тук има задвоение. Това е тип котешка муцунка. Както ви казах от миналото предаване, или става като очила. Не като бинокъл. Така. С следващото, което ще ви го оставя така, то като десерт, мисля следващото да ви го оставя, това е мобилната връзка.
Виждате как са наредени. Слаба, средна и висока. Просто в студиото са жега, уважаеми зрители. Така. И като за десерт, уважаеми зрители, сега ще ви покажа това и ще ви оставя малко време на край пред на предаването, да ви питам едни неща за едно нещо, тъй като се опитвам за трети сезон да направя нещо, но след малко. Ето, виждате, това е грамадният проект. Това е от тези времена, както бяха миналите векове. Там с тези коси, уважаеми зрители. Това е тип коса от средновековието, тъй че, уважаеми зрители, така. Така, приключихме с това за епизода днес. Сега, след това, ще ви питам едни неща за едно нещо, така че се връщаме веднага. Така, ето ни отново, уважаеми зрители, тъй като беше скоро, да ви кажа така най-честно Николден, моя така празник, получих като подарък, ето това, за музиката, което ще го ползвам за сезон 3 за музиката, синтезатор. Но, искам да ви питам, защото и кабел, че има такова, сега ще ви кажа точно и какво точно, ето да видите. Това с логото ли, да. Много ще го пазя за това. Така, аз тук няма да го вада, за да не го набраскам, но ето така, ако искате малко ще ви го покажа. Това е на Launchpad 3, мисля, че мини, да. Искам да ви питам, защото това беше с такъв модел. Чакайте сега да го видя как беше името, тъй като не успях много да разбера. Така, Launchpad Mini Sound Launch Sound in App на Bleton Live Anitir, така. Трябваше да пише някъде и тук за това. Така, чакайте малко, защото аз на кутията гледам. Като за подарък го получих. Така. Ами ще се наложи май да го извадя от това, тъй като не мога да ви показвам сега какво пише по кутията и така. Така. Просто, да. Сега. Да я и завади. А, ето, видях, няма нужда да го вадя от кутията, да. Така. Просто извинете, че така ви губа времето, просто така. Значи, фирмата Innovation. Launchpad Mini MK3, ми е устройството, само че не знам с коя програма, моля ви, напишете ми за Windows 7 32 гигабайта, компютър сега, с който снимам, тъй като ми трябва такава програма за музика, за това устройство. Аз иначе намерих едно нещо там да си слагам като такива неща, само че не успях да открия как да я правя музиката. Така че, ето сега виждам, че тук е било мокро, така че това е съвсем добре предпазило нейлончето, тук е това. Лаунчпада. Така, уважаеми зрители, само да го забърша малко. Така. Аз предполагам, че ще трябва да го прибера малко тук в кутията, за да не се праши. Чакайте само секунда. Така, ето виждате и кутията. Аз виждам, че тази кутия няма да ползвам като за част по практика, защото ми е скъпа кутия и ще ми трябва по принцип. Така, тук виждам, че са разпилели едни частички, които ще трябва да ги събера по някакъв начин, защото така.
А, то тук е имало и отлътване, но аз съм го видял, просто е на китайски език. Аз не знам китайски, уважаеми зрители. Ако вие знаете, ми кажете. А, така. Сега, лаунчпада ще трябва да го сложа. Но първо кабела ще трябва. Той имаше и такова уплътнител, който да го държи. Ето го. Просто ще го сложа и тук отдолу, колкото да... Само да го дозавия хубаво. Така. Сега. Слагам го ето така. Сега ще го завием, за да не се разпилява в кутията. Безразборно. И моля ви, уважаеми зрители, още веднъж, ако някой разбира от Launchpad 3 Mini MK3, нека да ми напише в коментарите или в предаването на лайв чата, дали знае с коя програма се прави точно музиката, тъй като ми трябва за сезон 3, който е до година от... Сега ще ви кажа кой януари, не знам точно кой се падаше. Но беше до година. Ето да видите как се вижда тога това. Аз вече мисля да избягвам това с телефона за про музиката, и като ми е много сложно, постоянно ми се пълни паметта. И просто, уважаеми зрители, щом до там съм стигнал да ви питам точно с кое да се такова за Windows 7, нали, 32 бита компютъра това. Значи виждате, че е сложна ситуацията, уважаеми зрители, ще трябва да ми помогнете, ако можете. Така. Така, загъваме тези две. Не. Така. Така. И така, и така. Така, уважаеми зрители, ето ми го пада тук за музика. Той явно има някакви настройки от там, които са други, просто сега тук съм настроил някакви други неща, които аз не знам. Но така, уважаеми зрители, след малко се връщаме. Така, уважаеми зрители, ето ни отново в предаването част по практика. Това беше епизод 17, сезон 1. Благодарим ви, че ни гледахте отново. А сега стоим да правя програмата на TV World and не чакате TV World Gameplay. Така че, ако ще, така, благодаря ви още веднъж за това, че ме гледахте в днешния епизод. Днеска ги преповтаряхме нещата. Така. И просто виждате, че ми трябва помощ за този лаунчпад, тъй като, нали, така. Просто нямам представа с коя програма се обработва музиката на Windows на лаптоп 32 гигабайтов. Просто толкова сложно ги направих сега тези лаунчпадове, че аз и до сега не съм обработвал. Така да ви кажа, уважаеми зрители, последно, че много време стана. Аз не знам, 0 минути ми пише долу, но това не е вярно. Така, предполагам, че, уважаеми зрители, нали... Вече ви е писано да слушате от Music Marker Chan тук тези неща. Затова и аз искам сега да го правим това нещо. Аз даже и лайв стримове и на края на годината пак ще говорим за това. На 31 декември в 18 часа предполагам. До 20, да, 2 часа ще имам. 31 какво е? Само да погледна. Ма не знам, що го сложих в 18. Може да го променя малко или защото ще ми се провали всичко тогава просто. За 31, защо точно в 18 по дяволите го сложих? Ако можеш да го променя, защото примерно от 7 до 9
да бъде лайвстрима, тъй като няма смисъл толкова рано да го почвам. Така че, така, уважаеми зрители, това беше от епизод 17 сезон и нов предаването част по практика, днес на 10 декември в четвъртък. Нали, това беше всичко от нас за днес. Ще ви очаквам в събота и в живият ни епизод от 19 до 21 с мен Ники. Ще ви покажа тогава отново всичко, което до сега сме го направили и пак ще мина през тези неща. Така че това беше всичко от нас за днес. Епизод 17, сезон 1, част по практика с мен Ники. Така че до събота, което се пада 11, не, чакайте, 12 на декември от 19 до 21 часа с мен. Така че благодаря ви още веднъж. Това беше всичко от нас за днес в 18 часа от четвъртък 10 декември. Така че това беше епизод 17 сезон 1 на част по практика до събота в 12 декември от 19 до 21 часа. Така че, уважаеми зрители, до тогава. Благодарим ви, че бяхте с нас и довиждане. А сега останете с програмата на TV World на телевизия Television. Скоро. Довиждане от нас.